Аз съм Георги. Аз съм Сашо Черков. Ние сме тук, за да почистим част от боклука в квартала. Айде. Какво сме взели? Метла, Лопата. чувал, за да изчистим боклука и количка. Друго не ни трябва. Искаме да покажем, че всеки сам може да реши проблемите си. И не само своите, ами и на другите. Това ни прави по-силни. Знам много добре, че днес няма как да изчистим целия боклук. Но съм сигурен, че ако сме заедно, ще може да изчистим целият боклук. Мечтая да живеем в чиста махала. И сме решени ние да направим нещо по въпроса. Ето го резултата. 10 чувала. За днес може би сме само двама. Но утре знам, че със сигурност ще сме трима и ще успеем заедно да чистим махалата.